Калимера, приятели! Здравейте! Добре дошли отново в нашия канал. Все още сме на остров Левкада и днес ще ви покажем най-красивите плажове на острова. Които плажове не само, че са най-красивите на острова, а доста често влизат в класацията за най-красиви плажове в Гърция, в Европа и дори в света. Острова като цяло е много красив. В предишния клип видяхте как обиколихме много интересни места, селца, градчета, които са във вътрешността на този планински остров. А днес ще навлегнем предимно на плажовете. Те не са един и два, но ние сме подбрали за вас наистина най-красивите. Всички красиви плажове на остров Левкада се намират от западната страна на острова. И първият, с който ще започнем, защото пътя ни води оттам, е Порто Кацики. Пътя, който ни доведе до тук, всъщност също е много красив. Аз за пръв път виждам това. Пътя е уникален, невероятно се пътува. Между другото, всички пътища на острова, включително много високопланинските, са много добри. Асфалтирани, доставят наистина голямо удоволствие да се пътува по тях. Порто Кацики на гръцки всъщност означава заливът на козите. И сега ще слезем долу до плажа. А защо се казва заливът или по-точно бредът на козите? Защото е сравнително недостъпен плажа. Само козите са слизали долу. Слезем сега до него благодарение на стъпала, направени за туристи. Хайде да ви заведем. Хайде да тръгваме. Плажът е изключително впечатляващ с синята вода и с изключително високите скали. Освен с кола, до плажа се достига и с корабчи. През лятото има организирани такива туристически корабчета, които обикалят около съседните острови и акостират право на плажа. Не е добре да се запън. Не. Няма никакви ръбчета, обаче изобщо не може да се ходи бос. Много е красиво тук. Зад нас, както вижте, има плажуващи 4 януари. Също е доста топла, аз ви потих. Да. Водата също не е студена. Тръпът се хорат. По-смели. Да, в нея, но 10 минути ще бъде доста освежаващо. Хубаво, много хубаво. А най-интересното е, че съм виждала кадри и снимки от този плаж, но това, което виждали в живо е 100 пъти по-красиво. Много е разкошно. Невероятно е. Време е да се отправим към следващия плаж, следващата дестинация, която по пътя на север е плажът Егремни. Плажът Егремни, всъщност, колкото разбрах, е затворен за... Сега, затворен е за коли, пътя ли е затворен, плажът ли е затворен, не мога да разбера, плажът е много красив. Сега ще отидем и ще разберем за какво става въпрос. Стигнахме до пътя за плажа Егремни, само че плажът пише, че е затворен тук през 2015 година. Вижте каква синя вода, само погледнете. През 2015 година на острова има много силно земетресение, което почти унищожило целия плаж. Значи щетите са невероятни. Вижте какво става тук, паднали дървета. Пътят е възстановен почти наново. И доколкото успяхме да прочетеме, плажа също така се възстановява, но пеша може да се стигне, ще повърви малко, ще видим тази работа. Второто райско кътче, до което се добрахме, като добрахме точната дума, това е плажът Егремни. Плажът Егремни е доста по-голям от Порто Кацики, както виждате с
също бели камъчета, но и бял пясък и много синьо море. Този плаж е бил затворен дълги години. През 2015 година има много силно земетресение на острова, което е почти унищожило плажа. Значи, огромно количество скална маса се изсипала тук, се свлякла. Плажа се самовъзстановява в момента, но от 2015 до 2021 година до плажа достъп е бил единствено и само по море с лодка. В момента има, от 2021 лятото има нов път, по който слязахме до един паркинг и след това, забележете, 347 стъпала има надолу. Надолу, аз все още съм много стръмни стъпала и на мен леко ми треперят краката. Слязахме някакси и ще трябва да ги качим после. Плажът е абсолютно пуст в момента. Няма никакви заведения, както на Порто Кацики. А заведение има, ето тук над плажа на паркинга, на Порто Кацики също има над плажа на паркинга, само че те сега не работят. Те не работят сега, да, но по плажа е много спокойно, много спокойно. Няма абсолютно никакво, само никакво. Имаше някакъв човек с малко детенце, къде изчезна, не знам. Да не би да има някакъв проход, който... натам. Няма, това е единственият достъп и по море. Ами аз съм много стресирана от стълбите, аз не съм избрала физическа форма, да. Цяло лято из градината и... Много ми е високо. Високо е, да. И като погледна и като се замисля къде съм и спирам да мога да хода. И после спирам да мисля къде съм и продължавам. Горе докато идвахме насам имаше един мъж с две жени. Едната жена едва ходеше. Да, аз казах, че е прекалила сигурно с вещества. Не е с вещества, като видяхме стълбите ни стана ясно всъщност. Сигурно ящам горе така, приготви се. С какво е прекалила. Гребни беше истинско предизвикателство обаче. А ти първо ми се присмя. Много ти се присмях. Много слизане надолу, много качване нагоре. И безкрайно красиво, просто невъобразимо красиво. Се отправяме към следващия плаж. Вече не си спомням кой е. Или е Мегалипетра, или е Катизма. Катизма. А Калмици е село. Добре. Мегали Петра. Общо един камък. Такива големи камъни. Само съм всеки калмици минахме по пътя. Навсякъде има табелки. Мегали Петра, след. Имайте предвид, че тук последните 100-200 метра от пътя са най-лошата част. Или не е черен път, е някакъв път, на който просто някой излял някакъв бетон, без да си направи труда да го изравни. Там постига пътя почти до самия плаж. Точно на плажа, да. Не се ходи никъде, пеша има събители на плажа, което през лятото работи. Стъпен е и за разлика от другите плажи, които въвеща са малко по-сериозни. Много е красив плажа. Тук няма тези впечатляващи надвиснали скали и сипи над плажа. Но пък веднага след пясъка започва планината с много хубави дървета, чинда, борчета. И зелено. Да, зелено. Има надвиснали скали в другия край на плажа. Да, не е като на Порто Кацики, те почти, нали, правят някаква стача.
На мен тук много ми харесва. Бих се релаксирала с голямо удоволствие. Плачето е хубаво. Посетете го непременно. Да, лесно е, достъпно е. Ама как се казваш с зелените стълби? Че съм забравена. Егрем. Егремни, да. Стълбите са още приключителни. Там наистина трябва да знаете, че има голямо количество на това, но всичко е супер, много ми харесва. Това е Агилос Йоаннис, най-близкият плаж до столицата Левкада. И той е най-открития по принцип плаж въобще тук. Като от едната страна е морето, от другата страна има една лагуна. Лагуна ли се казва? Да. Лагуна, където влизат птици. Ами зимуват тук някакви прелетни птици. През зимата прочетох, че имало много, но ние видяхме само две. Нещо като фламинго. Беше си фламинго, да, ма не розово, бяло фламинго. Впечатляващото на този плаж са едни стари вятърни мелници, 4 на брой, може би, поне от тук виждам 4. Такива доста Интересно изглеждат, да. интересни изглеждат. Точно в момента времето е лошо. Подухва вятър. Да, но има красиви вълнички. Морето все така е синьо-зелено, дори и в облачните дни. Много интересно. А тук интересното на този плаж е, че има пясък, а на останалите няма. Направи ли впечатление, вижте, че тук е повече Тук пясък. този е пясъчен, да. И така. Ето ни вече сме на Катизма. Това е един хубав, обширен плаж. Средно голям, сравнително голям за тукашните стандарти. С пясък е плажа. И пясък, вероятно да. лято това е най-оживеният плаж. Не за друго, а защото до плажа стигате направо с колата и си паркирате на плажа. То през зимата няма никой. Обаче на плажа има страшно много заведения. Да, има и квартири отгоре, вече има някакви къщички. Да, отгоре над плажа има доста малки хотелчета и къщи за гости, предполагам. А то това не е някакво селище, просто е курортно такова. Не, Да, просто е като малко курортче с много места за отдих. Тук времето е малко променливо и един ден по тениска, един ден по яки, ама това е през зимата, да. Вчера беше лято, днес е малко облачно. Но си представям тук лятото, че този плаж е цели отрупан с чадърчета, с шезлонги. Много хубав е плаж, да. Хайде сега да ходим да видим Никитас. Никитас, да.
Гиос Никитос е малко курортно селце, много близко до столицата Левкада. Прекрасно селище, ще го видите. Има едно малко плащче, много красиво. То се намира точно в центъра на селото, като слизате така лекичко надолу и попадате на него. Има безброй много котки тук, които моментално ни наобиколиха. Ето една маца, ето там седи втора маца, там седи обена с още котки. Загубихме някъде далечината, да. Загубихме за каузата на снимането, защото видя котки, за нейна радост. Прави ми впечатление, че центърът е затворен за коли. На практика почти няма къде да се паркира. Ние някъде по-далече така оставихме колата. Въпреки всичките забранителни знаци, че е затворено, местните си влизаха с колите, но може би, защото сме извън сезона. Пък съвсем наблизо има друг плаж на пешеходно разстояние, доста по-голям от този. Плаж се казва Милос и сега ще се разходим до него да го видим. Плажът Милос, въпреки че е доста близко до Гиос Никитос, всъщност се стига пеша до него е по тази пътека, която до тук е доста стръмничка. Вижда се, изкачваме се малко над селото. Ето кълбена бяга и една котка ни следва през целия път. Чисто бяла котка. Връх ли изкачваме, на плаж ли сме тръгнали, започнах да се обърквам вече. Добре, измъкнахме се от гората и сега слизане надолу ще последва. Още малко и сме на плажа. Нагоре-надолу и стигнахме до последната дестинация, която бяхме решили да ви покажем. Още един недостъпен плаж, по-скоро може би най-недостъпният плаж, така се. С най-много ходене, или не? Ами доста ходихме по една много романтична пътечка. Прекрасна пътечка през гората, направо уникално. Почти цялата е в стъпалца, в коренища, камъни. И това е плажа Милос. Много див изглежда, но вероятно лятото също е... Това е единствения плаж през зимата, на който няма жив човек. На другите плажове, на всичките имаше хора. Да, вярно, че няма абсолютно никой. Отгоре над нас има някакви вилички, къщи, бунгълца. Гледката е невероятна. И има пясък. Верно, че той е от някакви супер малки камъчета, но е пясък. И не лепне. Много приятно. Да. Не лепне. Тук лятото сигурно е невероятно. Да. Тук сигурно има сърфисти, доста открито е и тук.
Те сърфисти има доста долу на Василики, който... То си е някакво такова средище. Някакво средище, да, в предния клип ви показахме Василики. Между другото, ако успеем да отидем пак там, има също някакъв много красив плаж зад планинката на Василики. Напомниш ли му името? Не, ще го погледна на картата, просто видях. Мисля, че четах, че няма достъп до него. Да, може би така. Така беше, да. Нямаше Само с лодка или водно да. такси от Василики, точно така. Затова не отидахме, не ви го показахме. Значи, това е последния плаж, който ви показваме. Има още плажове, някои са недостъпни, някои не са толкова интересни. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни и до нови срещи! До нови срещи!